Господине, бихте ли се представили? Казвам се Иван Василев Ушев от Разлив, община Правец. Така. Учител, пенсионер съм на 75 години. Преди около 3 месеца ви дойдохте тук? Да, преди 3 месеца дойдох с оплакване, че имам Менеров синдром. Губеше равновесие? Губеше равновесие. Залитам, стъпвам така като пиян и хода като сянка по улицата. Съжаляваха ме хората, уважават ме, ма съжаляват, че съм се влошил много. Да. Потърсих медицинска помощ, пиех най-различни лекарства, обаче влоши ми се и сърцето, и черния дроб, и жълчката, а в последните 3 години и ставите на коленете ме заболяха и да, още повече ми се влоши състоянието. Значи ти в такова състояние дойде преди 3 месеца? Така. Тук ме насочи една жена, идвала, така с подобни за мен заболяване, и аз дойдох и съм много доволен от билците и манипулациите, които проведохте. Равновесието как е сега? Равновесието ми е много добро. Главозамайването и се изгубих още в първия месец, като пиех билката. И сега съм работоспособен и си работа градинката, на нивата хода и други работи. Въобще физически труд поработвам така с удоволствие. А какво ще кажеш за тая манипулация по гръбначния стъл? Ами, това е някаква магия, която не мога да се обясна, но съм много доволен, че още от ставането от при теб аз проходих. И като ползвах лапите и другите медикаменти, това се подобри за по-продължително време вече. Това са 3 месеца и аз съм дошъл сега да продължа лечението. Добре. Ти казваш, че билката за щитовидна жлеза ти действа добре. Билката за щитовидна жлеза много добре ми действа. Тя ми е и на вкус ми действа добре, но тя ме успокоява. Аз имах някаква нервно напрежение, някакво недоволство в себе си и тя ме успокои. Да. И създаде ми, така спокойствие. И съм доволен, че мога да работя. Коляното ти беше подуто? Коляното... Не знам от какво се е получи това. То много отдавна го имах, но беше слабо, но в последните 3 години ме засили. И аз го мажех с разни мазилки, купувах фелорани и други. То временно успокоява и продължаваше да се усилва болката. Сега, като употребих лапи, взети от вас, да, отука намаля, болката намаля до много, така едва се усеща напоследък. Ще ми се, ако може, изчистим до край. Ще го изчистим, разбира се. Но това е доволно за след толкова дълго страдание. Да. На твоя внук дадох едни капсулки за паметта. Искам да кажеш твоите наблюдения. Как е момчето сега с паметта, с концентрацията? Вижте какво аз, нали, като учител съм срещал много деца. Нашето дете имаше оплаха, имаше преживя травма, да, и беше травмирано. И аз, макар че съм запознат с тия работи, не можах да го успокоя и да му помогна. Сега той след като пи тия капсулки за капсулките, така успокои нервите си малко, да, и вниманието му се е подобрило много. Да, той вече може да се концентрира. Аз моята склероза, като се появи някъде, той ме контролира. Подсеща ме, доволен съм от него за това. Добре, много ти благодаря.